А сега следва да видите нещо наистина красиво. Ники Василковски пропътува стотици километри, за да ви покаже стадо зубри, животни, които толкова рядко могат да се видят вече по нашите географски ширини. Какво успя да заснеме, ви показваме сега. Южните брегове на язовир Студен Кладенец са почти девствени. Далече от цивилизацията около връх Свети Илия в планината Бойник, хората се броят на пръсти. Затова пък дивият свят има свободата да се развива по чистите закони на природата. С Христо Христов от фондация по диви родопи тъсим дивите коне Коник. Рядък вид, от който в света има само около 4000. А именно тук, по тези позлатени от късната есен чукари, скитат 150 от тях. Изчезнала преди години, днес възстановената популация е изградила живота си почти без човешка намеса. В момента се стремиме да е нулева намесата. С това засушаване и климатичните промени водата изчезва. Ако не иска чиста вода, да пие чиста вода, замърсени, заблатени води не пие, не стои без вода, веднага ще се премести от мястото си. И това, което правим, почистваме изворите. Докато силуетите на конете Коник допълват пейзажа по поляните, в горичките край язовира си почива стадо зубри. Животни изцяло заличени в бурната индустриализация в Европа в началото на 20 век. Зубърът става част от природната мозайка на източните родопи преди 10 години, когато малка група успява да се адаптира към района. В края на 2024 година източноевропейските бизони са вече 19. Първото зубърче след 600 години отсъствие са на юг от Дунава, родено на свобода, е тук в източни родопи. Сега тя пък има първото зубърче, има второ малко вече, успешно се отгледа едно малко. Колелото на живота в източните родопи отново се върти, така както е било преди столетия. Огромна популация от над 1000 лопатари, 150 благородни елени и още толкова диви коне Коник и 19 зубъра. В гнезда по непристъпните скали живеят над 140 двойки белоглави и 17 черни лешояди. Дивата природа бавно се завръща, за да оформи новият стар облик на планината. Най-важно е природата да се самовъзстановява. Естествените процеси да се диктуват от самата природа и всъщност това е нещото, за което ние работиме. Източния родопи е едно от местата в Европа с най-голямо богатство на биологично разнообразие и това не е случайно. На границата на умерения и средиземноморския климат в района се оформила уникална животворна мозайка от прохладни гори и обширни поляни. А едрите тревопасни животни, като конете и зубрите, поддържат крехкия баланс. Днес източните родопи са сред малкото места в Европа, където безценната за дивия свят хранителна верига е изцяло затворена. Конете и зубрите създават условия за живот на по-дребни твари. От своя страна, тревопасните са храна на хищници и лешояди. Глобалните климатични промени със сигурност те се отразяват на природата наоколо. Подкрепяйки естествените процеси, оглеждайки се около нас, виждайки как природата реагира на тези промени, които се случват, ние се опитваме да ги копираме и да възстановяваме естествения ход на процесите. Даваме възможност сама да реагира природата на тези промени и да се самовъзстановява по своя си начин. Колкото и да е деликатна, намесата на природозащитниците в запазването на естествения кръговрат ще продължи. Малката група зубри, например, изисква постоянно наблюдение. При тях, защото е малка групата и сме доста чувствителни, докато не стане голяма група, която да е устойчива. Ако станат поне три групи от 60-70 животни, тогава мисля, че бихме могли да кажем, че тук вече имаме една устойчива група и ще можем да почнем реинтродукция и на други места.
работата на специалистите на Подиви Родопи върви в унисон с усилията на други природозащитни организации, ловни стопанства. Магията на дивия свят все повече се оценява от местното население, от държавните и общински администрации. Лека по лека туристите също започват да свикват, че природното богатство трябва да се съхранява. Животните имат нужда от спокойствие, особено в моментите, когато се размножават. Всеки необичайен шум може да разбие крехкия баланс, граден години наред.